Здравейте! Днес имам един призив към всички вас. Ако нещо не ви харесва в нещата около вас, подавайте сигнали. Подавайте сигнали, защото напоследък чувам от много хора: трябва това да се направи, трябва това да се направи, трябва такива мерки да се вземат, унакива да се вземат. Абе, човек, ти трябва да подадеш сигнали. Никой няма да дойде на твоята улица да види какъв ти е проблема и да ти го реши. Дори и в общината да знаят какъв е проблема, изобщо не ги интересува. След като няма сигнал, те си правят пас. Обаче ако ти като гражданин пуснеш сигнал, те по закон са длъжни да ти отговорят и да вземат мерки. Затова призиваме към всички: бъдете активни граждани, пускайте сигнали до общините, пускайте до кметствата, пускайте до полицията, пускайте до службите, за да може те да вършат работа. Това е. Ако не пускаме сигнали, няма как да се случат нещата. Всичко добро ви пожелавам и лек ден!